Футиовата пещера. Входът към Футиовата пещера е трудно забележим, ако нямате местен водач. Всъщност е доста широк, но навътре след разклоняването в два тунела пространството се стеснява. За разлика от повечето пропастни пещери в района, тази е хоризонтална. Говори се, че крие и мане. Славата на пещерата се дължи на легенда, която разказва за богатствата, завещани от местния турски валия на ратая му Футио. Повече от век по-късно историята продължава да привлича и манярите, но богатствата остават неоткрити. Всъщност, цялата атмосфера на пещерата подсказва, че крие нещо. В тъмните й дълбини се спотайват прилепи и невероятни геоложки чудеса. Една разходка, дори само из достъпните галерии, ви дава възможност да видите от какво е направена планетата. На места прорязаните от водата скали образуват форми, подобно на вкаменен водопад. Тъмните ниши се обитават от прилепи. На места каменните образования са величествени и вдъхват страхопочитание, като стените на храм. На други предизвикват удивление. Но като цяло фантастичните форми по стените и тавана, протекли и застинали като каменен восък, пренасят посетителя в един странен подземен свят. Фосилите наоколо са от времето, когато праисторическите хора са населявали земята. В хладния застоял въздух витае тайнственост, спотаена в чудатите образи.